Истината е, че първо репродуктивните проблеми се делят вече на половина. Едно време се смяташе, че по-големият проблем е при жената е проблема в двойката, но вече не е така и това се дължи най-вече на начина на живот. При мъжете най-често проблемите са свързани с застоялия начин на живот, с вредни външни фактори, с тютюнопушене, с алкохол, с други такива хронични, а и нехронични остри инфекциозни заболявания. При жената също много превалират инфекциозните заболявания. Така напоследък ни прави впечатление, че и хормоналните промени, хормоналните дисбаланси много голяма роля играят, особено тези на щитовидната жлеза. Всяка втора, трета жена има някакъв дисбаланс по отношение на щитовидната жлеза. И така, вече по-рядко са срещани по-така тежки аномалии, които да водят до репродуктивни неуспехи, но най-често са такива по-банални неща, особено при по-младите двойки. Сега с напредване на времето нещата доста се променят, там вече генетиката си оказва своето влияние. При една жена вече след 35 години много рязко започва да се променя качеството на яйцеклетките и всъщност това е в основата на неуспехите. Нали? Не е добрия генетичен фактор и това не е нещо, което жената да прави, а това е нормално физиологично състояние. Просто организма на жената се ражда с един набор от яйцеклетки, които през живота на жената всички външни фактори като вредности влияят на тези яйцеклетки. В един момент, колкото и да са устойчиви, те започват да показват, дават своите бъгове, да се казва. И така, просто истината е, че най-големият и най-сериозният фактор е възрастта при жената. Най-вече и най-често при жените наблюдаваме това, че първо гледат да се реализират професионално и след това смятат да се задействат с репродуктивните си планове, но за съжаление природа не мисли по този начин. Гледаме да насочваме жените да се така замислят вече по-сериозно след 30-та година, защото много често така трябва да им се каже, трябва да се подбутнат малко, защото като ни хване ежедневието, малко трудно човек се замисли и се забавя и се замисля за сериозните неща в живота. Това са неща, които за съжаление не могат да бъдат така лесно оставени за в бъдеще. Предвид различни външни фактори, които за съжаление се увеличават, нали, в нашето ежедневие, няма срамно нещо, просто съвета ми към тези двойки е възможно най-така на време да се организира, да не чака, да не го отлага да твърде много в бъдещето, защото по този начин не си помагат на себе си и, както съм казвала и на други места, понякога дори една обикновена консултация с репродуктивен специалист може да доведе до положителен край. Понякога обаче може да се наложи да се направят редици и много по-задълбочени изследвания и това допълнително по-продължително време да се наложи да се лекува тази двойка, докато достигна до желания резултати. Няма смисъл да губя това време. Нищо страшно няма, нищо срамно няма. Всеки преминава през нещо в живота и колкото по-рано се организират и повярват, че могат да си помогнат, толкова по-добре за тях. Хормонални изследвания се правят, спермограма при партньора, проследяване на проходимостта на тръбите, проследяване на овулация. Това са неща, които всяка една двойка преминава, когато тръгне по този път. Разбира се, когато се наложи, ако трябва, се преминават и при по-инвазивни такива процедури, но обикновено в повечето случаи нещата се свеждат до едно обикновено регулиране на хормоните. Инвитро процедурата е процедура, която се предлага на двойки с репродуктивни проблеми, т.е. на такива семейства или двойки, които нямат, не успяват да забременеят самостоятелно по конвенционалния начин. Това е един вид, едно оплождане в епроветка. Гените, които донора предоставя чрез своята яйцеклетка, са, нали, категорични. Тук обаче идва момента на епигенетичните фактори, т.е. факторите, които са оказват влияние и променят ДНК на всеки един микроорганизъм, от външните фактори, които влияят върху организма вече на реципиентката. Тоест, да, донорските яйцеклетки ще имат гена на донорката, която е дарила тези яйцеклетки, но това не означава, че морфологично и филогенетично детенцето ще бъде изцяло и само ще лежат на тези гени. Епигенетиката си е абсолютно доказана и оказва съществено влияние върху промяната в гените на бъдещото същество.